В Кайро ходжата призовава правоверните мюсюлмани на молитва. Същият този призив звучи по 5 пъти на ден в много градове по света. Почти 1/4 от населението на Земята се отзовава на призива. Всички тези хора са обединени от силния дух на исляма. Бог е велик, припява ходжата. Твърдя, че няма друг Бог, освен Аллах. Твърдя, че Мохамед е неговият пророк. Елате и се молете. Елате и ще пребъдете. Бог е велик. Няма друг Бог, освен Аллах. В зората на историята, ислямската цивилизация е била едно от най-големите постижения на човечеството. Тази велика сила е основана единствено на вярата. Тя слага началото на духовна революция, разтърсила населението на 3 континента и създала своя империя. За Запада, голяма част от историята на исляма е скрита зад булото на страха. Но тайната история на исляма е дълбоко вкоренена в западната цивилизация. Мюсюлманите преоткриват древната мъдрост на гърците, докато Европа преживява мрачните дни на средновековието. Те посяват първите семена на Ренесанса 600 години преди раждането на Леонардо да Винчи. От основите на медицината до цифрите, с които смятаме и днес. Ислямската цивилизация е повлияла на оформянето на много култури по света. Всичко това започва с един обикновен човек. И неговото учение далеч изпреварило времето си, което променило света завинаги. Този човек се казвал Мохамед. Ислямът. Империя на вярата. Пророкът. За мюсюлманите, животът на Мохамед е свещено житие. Вярата е канонизирала както известните факти от живота му, така и онези, които са заболени в тайна. Това, което знаем за пророка, са факти, преминали през филтъра на времето. Това са фактите, които хората са пожелали да запазят. Много е трудно да извлечем от тези древни източници истината за обикновения човек Мохамед, за истинската личност. Знаем, че Мохамед е роден някъде през 570 година след Христа, на слънчевия арабски полуостров. Това е сурова и неплодородна земя, разтърсвана от постоянните племенни войни на бедуините. Още като невръстно дете, Мохамед усетил вкуса на живота в пустинята. Мохамед е роден в град Мека.
но е изпратен да живее с бедуините, защото дори хората от Мека са вярвали, че бедуините са пазители на по-богати културни ценности. Самите бедуини смятали, че градските хора са изгубили връзката си с корените на арабската култура, с поезията, животновъдството и с всичко характерно за арабина. Когато Мохамед навършва 6 години, и двамата му родители вече са починали. Той е предаден на опеката на чичо си, който е глава на клана. Позицията на аутсайдер го прави наблюдателен и саможив. Тъй като е сираче, той от ранна възраст става изключително чувствителен към болката на онези, които са отритнати от обществото. Да бъдеш сирак в едно племенно общество, където положението в клана е определящо за формирането на чувството ти за достоинство и статусът ти в общността, е истинско изпитание. Този факт силно е повлиял развитието на Мохамед като младеж. В някои отношения той е бил ощетен като дете без родители, но от друга страна това го е направило адаптивен. Имал е много бащи и майки. Бил е дете на всички в клана. Кланът на Мохамед, като всички араби на полуострова, предавал от поколение на поколение поверията и разказите, съхранявани от предците. Културата на предислямското арабско население ценяла високо устните предания. Хората, които умеели да се изразяват с думи, особено рецитаторите, били на особена почит. Най-важните хора в племето били поетите. Те възпявали в стихове и песни славата на клана и разказвали неговата история. За бедуините словото имало таинствена сила. Поезията била връзката на племето с предците му. Тя възпявала древни ценности и добродетели. Поезията обединявала бедуините. С нея те празнували победите и оплаквали пораженията си. Стихотворенията, също като поезията на Омир, били епична възхвала на героите, но също така се докосвали до интимните струни на човешката душа, описвайки трагедията, която носят на хората постоянните кървави племенни войни. Кръвопролитията са мрачна реалност в онези опасни времена. Мохамед усвоил от чичо си всички умения, които му били необходими, за да оцелее в свят, в който дори пророците се нуждаят от лък и стрели. В тази сурова земя, опустошавана от стихиите и сушата, спор за един извор предизвиквал кървава вражда с поколения. Едно съперничество по това време е могло да прерасне във война. Бедуините били предани преди всичко на семейството си и след това на племето. Никой не могъл да оцелее без закрилата на племето. Бедуините били разпръснати по целия полуостров във временни поселища и често воювали едни с други, за да защитят пасищата, търговията и най-вече безценните извори. Това е разбираемо, като се има предвид колко суха е тази земя. Всички са смятали водата за едно от най-ценните неща. Всички ние, които сме израснали при по-влажен климат, трудно можем да вникнем в значението, което е имала водата за общество, което обитава пустинни места и където вали само веднъж или два пъти годишно. От един кладенец е зависело оцеляването на стотици хора. Всяко племе имало свои богове и светилища. Кланяли се на водата, вятъра, огъня и нощта. Някои свещени символи се съхранявали в град Мека в шатра от дърво, камък и платно, наречена Кааба, което в превод от арабски означава куп.
Предислямските араби обожествявали духове, свързани с природните стихии. Някои от тези духове имали материални символи, като дървета и скали. Храмът Кааба в Мек бил само едно от многото светилища, където се отдавала почит към определен кръг божества. Някои твърдят, че юдейският патриарх Авраам построил Кааба няколко века по-рано и че свещеният черен камък, който се намира в храма, паднал от небето. В тези размирни времена храмът Кааба бил едно от малкото спокойни места. Само тук бедуинските племена сключвали временно примирие, преди да се върнат към битките си в пустинята. Кааба бил построен в центъра на неприкосновена земя. Това място от предислямски времена се считало за свещено. Тук всеки трябвало да остави оръжието си, което, разбира се, улеснявало търговията. Бедуините трябвало да забравят враждите си, когато сключват сделки. Трудно е да разграничим духовното от икономическото значение на Кааба за предислямските араби. Кааба превръща Мека в център на търговията. Тук се продавали арабски благоуханни прахове, екзотични парфюми, индийски подправки, китайска коприна и египетски лен. Но най-рядкото съкровище на Мека била богатата смесица от култури. През града минавали всякакви хора, които разказвали за пътешествията и преживяванията си. Градът нямал единна религия. Там живеели християни, евреи и араби с примитивни езически богове. Градът на Мохамед бил център на търговията, пресечна точка на Средиземно море и Индийския океан, свързващ империите Византия и Персия с пазарите на Индия и Китай. Мохамед станал търговец. Той имал невероятен усет за търговия. Когато бил 25 годишен, докато водел кервана си към Сирия, талантът му бил забелязан от собственичката на стоките, богата вдовица на име Хадиджа. Тя била толкова очарована от Мохамед, че му предложила брак. Мисля, че Хадиджа му е била и ментор, не само съпруга. Била е силна жена, със собствен бизнес, а Мохамед е бил нейн помощник. Това е едно плодотворно партньорство и съм сигурна, че той е научил много от нея. Мохамед е контактувал с много търговци от различни краища на света, които са минавали през арабския полуостров. Той е бил много интелигентен мъж, много широко скроен. Съумявал е да общува с най-различни хора от различни култури. Затова мисля, че е бил много обаятелен. Мохамед имал подход към хората. Той умел да разрешава спорове. Веднъж Кааба бил разрушен и старейшините се скарали кой от тях ще има честа да върне свещения черен камък на мястото му. Преди да избухне вълна от насилие, Мохамед предложил решение. Той обединил четиримата старейшини, предлагайки им да си поделят тежестта на камъка и високата чест. В знак на благодарност, те позволили на Мохамед лично да сложи камъка на мястото му. Така той станал известен като Ал-Амин, довереникът. Много знаци сочат, че той се интересувал живо от въпроси, свързани с религията. Обикновените хора по онова време не се вълнували от подобни неща. Той разговарял с арабските мъдреци, с еврейските и християнски духовници, които живеели в района.
Често се качвал на хълмовете край Мека и размишлявал в осамотение. В един момент в съзнанието му се оформили много новаторски идеи, за които той говорил много разпалено. В една пещера на хълмовете над Мека, Мохамед преживял нещо, което щяло да се окаже повратна точка в живота му. Явил му се ангел, пратен на земята в човешка форма. Той му наредил да разпространява Божието Слово и да слави Всевишния. За Мохамед тази среща била едновременно разтърсваща и смущаваща. Представете си какво означава това за един обикновен човек. Той е бил изключителен в някои отношения. Имал е силно чувство за справедливост и е бил много прозорлив човек. Но не е притежавал някакви чудотворни дарби, поне не такива, за които обкръжението му да е знаел. И после изведнъж е получил това прозрение. Започнал да повтаря чутото, станал изразител на нещо свръхестествено. Това е началото на пророческия път на Мохамед. Следващите месеци донесли на пророка нови прозрения. Думите му били въздействащи и лирични. Речта му била по-мелодична от най-красивата арабска поезия. Мохамед трябвало да разпространи най-вече едно послание към своя народ. Едно простичко, но и радикално твърдение, че има само един Бог. В основата на исляма е схващането за единствеността и неделимостта на Бога. Това не е само формулировка без съдържание. Това е най-важният постулат на религията. Светото единство не изисква само да твърдиш, че има един Бог, а и да мислиш само за едно нещо. Всяка мисъл за земни блага, социален статус и власт е кланяне пред идолите на ума. Учението налага радикална промяна. Един Бог за един народ. Край на разделението между племената. За бедните и беззащитните това е революционна перспектива. Струва ми се, че едно от най-важните неща в ранното учение на Мохамед е призива към социална справедливост. По онова време в Мека се разраствала пропастта между бедните и богатите. Той твърдял, че това не бива да продължава, че благата трябва да се поделят. Мисля, че това послание за социална справедливост е накарало много хора да му обърнат внимание. Ислямът проповядвал нов социален ред, нов начин на живот. Това е прекрасно послание за равенството между черни и бели, между мъже и жени, което допадало на всички. Мисля, че за това ислямът се е разпространил толкова бързо. Много хора били привлечени от посланието на Мохамед, когато той започнал да говори пред своята общност. Думите му носили дълбочината и красотата на великите предислямски стихотворения, създадени от този народ. Стиховете създали у хората в Арабия изтънчен вкус към поезията и фин слух за словото въобще. Словото било основната културна величина. Някои наричали пророка поет. В една сура от Корана се казва, че Мохамед не е поет, защото поетите говорят с гласа на желанието, а той говори с гласа на Бога. Последователите на Мохамед ставали все повече. Нарекли се